На 19 януари по Черноморието ще бъде предимно слънчево, ще духа умерен вятър от юго-запад. Във Варна минималната температура на въздуха ще е 1 градус, а максималната ще достигне 12. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от минус 4 градуса в Шумен и Добрич до 2 в Бургас. За Русе минус 2 градуса. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич максималните температури ще достигнат 11 градуса в Бургас и Русе. За Добрич 10, а в Шумен 9 градуса. Температурата на морската вода е около 8 градуса, вълнението на морето ще е около 2 бала. В събота във Варна ще има променлива облачност, а максималната температура ще се запази относително висока за сезона – 10 градуса. В неделя ще е облачно с превалявани от дъжд, а максималната температура вече ще е само около 7 градуса. В понеделник ще е още по-студено, с максимална температура едва около 4 градуса и се очакват превалявания от сняг.